Защо ви обвиняват в проруски настроения и поставят този дебат застава отново в Защото са кампанията? безсилни да ме атакуват с нещо смислено и разчитат на всякакви инсинуации и шантажи. Нееднократно аз заявявах своята позиция. Колко пъти още да я повтарям? Разбира се, че съм за НАТО и Европейския съюз. Разбира се, че няма да стане отклонение от този път. Вижте цялата ми биография и какво съм правил съвсем преди малко. Защо го правят? Част от тяхната неетична борба, но слепотата им... Това е нещо с микрофона, което коригирахме. Да, случва се. Слепотата им да разберат, че членството в Европейския съюз и НАТО не е мантра. Той иска широко отворени очи, широк подход. Той иска целенасочена работа. Пак повтарям, не е достатъчно просто да бъдеш лоялен и послушен.